Предаването се излъчва с любезното съдействие на кафе Лаваца. Модата непрекъснато се издига в култ, но и постоянно се демитологизира. Тези, които поставят на най-висок пиедестал шедьоврите на това приложно изкуство, имат основание да вярват в неговата непреходност. Защото, когато едно художествено произведение е плод на оригиналността, високото майсторство и адекватните изразни средства и материали, то е в състояние да надмогне границите на времето. Онези пък, които обръщат гръб на модните ветрове, се позовават на свободата и автономията на естетическия избор и на опасностите от крайното фетишизиране на облеклото и украшенията. Както и да е, въпреки всичко, произведенията на модния дизайн трудно могат да ни оставят безразлични. Може би и в това е големият чар на модата – да предизвиква, да възхищава или пък да разочарова и отблъсква. Модният калейдоскоп е най-доброто доказателство за едно подобно твърдение. Днес от игла до конец ще проникваме в поредните модни събития и ще се наслаждаваме заедно на хрумванията и идеите. Желая ви приятно гледане! В поредния брой на седмичното модно предаване от игла до конец Любомир Стойков по Нова телевизия ще видите дефиле на Мария Неткова и Запрян Маринов на благотворителен чай със съпругите на посланниците у нас, организиран от Фондация Културен диалог. Огледалото, ревю на Милена Цонева и опит за търсене на синтеза между човека и природата. Изкуството да уловиш мига на красотата. Представяме ви модният фотограф Божидар Марков. Как се създават звезди и топ модели. Специален репортаж от лондонската агенция Елит и интервю на Любомир Стойков с нейният букер Гарет Робъртс. Женственост, романтичност, деловитост и практичност. Ревю на Жени Стил и интервю с Евгения Живкова. Висока класа и изисканост демонстрираха с най-новите си колекции дизайнерите Мария Неткова и Запрян Маринов в хотел Глория Палас. Облеклата им, решени в духа на неокласическия и официално празничния стил, направиха силно впечатление на присъстващите. Госпожа Ейлис Боулън, посланник на САЩ у нас, както и на 16-те съпруги на посланници в нашата страна. Представителните гости видяха също и сеанс с аранжиране на цветя, демонстриран от Микс Флор. Благотворителният чай бе организиран от Фондация Културен диалог с председател госпожа Ана Сендова. Средствата, събрани по време на това събитие, бяха предоставени на сираците от дом Асен Златаров в квартал Надежда в София. В ритуалната зала на булевард Витоша се проведе ревю на Милена Цонева и модна къща Милена Арт. Произведенията бяха представени от моделите на агенция Ивет Фешън. Темата огледало бе замислена от създателката на облекла като опит за търсене на синтез между човека и природата. Колекцията бе подбрана за 4-те сезона на годината и отразяваше виждането за огледалните образи. Дефилето на Милена Цонева акцентираше върху 5-те огледални образа, съответно на годишните времена, на заобикалящата ни среда, на индивидуалния вкус, на интериора и, разбира се, на модните тенденции. Идеята се фокусираше върху това, чрез хаотизма на огледалните образи, да се достигне до кулминацията – огледало между предмет и облекло. Божидар Марков е сред най-изявените български модни фотографи. Неговото изкуство се изразява не само в умението му да улавя миговете на красота,
било то на модния подиум или пък в студиото, но и да подсилва чрез магията на фотообектива си грацията, очарованието и елегантността. За своето майсторство той бе сред номинираните за най-високата награда на Академията за мода миналата година, а неотдавна бе отличен и с най-високото отличие на фестивала на модата. Повече за Божидар и неговото изкуство ще научим от нашата репортерка Красимира Стоянова. За модна фотография може да говорим така, след 90-та година, защото след 90-та година започнаха да се появяват много нови имена в модата. Започнаха самостоятелно модните дизайнери да правят ревюта и оттам произлезна и нуждата да бъдат показани техните модели, съответно да бъдат афиширани, да бъдат показани на широката публика чрез вестници, списания, дори и телевизия. И по този начин модната фотография стана независимо един спътник на всички дизайнери, на всички ревюта. И от тогава възникна и нуждата да се снима по-често, и то на подиум, да се появяват нови лица в модните агенции, за да може съответният дизайнер да може да подбере подходящо момиче или да бъде направена подходящата реклама за даденото облекло. Етапите са няколко. Бях много малък и се занимавах с фотография до толкова, доколкото успявах по това време, когато минаваше рали Златни пясъци през София. По-късно, когато започнах вече да се занимавам с по-сериозна фотография, вече 16 годишен, започнах да обръщам повече внимание на момичетата. И оттам контакта, който исках да установя с тях, беше изключително удобен и то да си фотограф, за да може да снимаш недобри момичета. 90-та година насам няма дизайнер, с който да не съм работил. Става въпрос да не съм работил и да не съм снимал негови колекции. Било на ревюта, било самостоятелно в студио, било навън сред природата. Така че не мога да разделя този дизайн, но преди всичко предпочитам по-нестандартната мода и по-нестандартните хрумвания на дадени дизайнери. Впечатляват ме също и тежките вечерни рокли, така привличат ме. Не понасям уморените, мързеливите и меланхолични модели. Предпочитам живите, темпераментните и мислещите. А когато става дума за актова фотография, ти си известен като един от фотографите, които умеят да се занимават с актова фотография. Често техни снимки се появяват в определен тип списания и вестници. Както беше публикувано съвсем наскоро на едно, така, ако мога да смея да кажа, едно проучване, може би на колеги журналисти, може би аз съм единственият фотограф, според техните думи. Тогава се разтоварвам, но не всеки модел става за актова фотография. Един модел, който е решил да работи и да показва тяло, трябва да бъде преди всичко така, много умен, много сдържан. Съответно,
трябва да бъде освободен. А забавно ли е да се работи с звезди, с артисти, с певци? Виждаме много известни и театрали, и артисти, които са заставали пред това фотообектив. Как се работи с тях? Разкошно се работи, защото те са изключително ерудирани, така организирани и ориентирани хора, които знаят точно какво искат, а точно това е тяхната реклама. А ти самия страдаш ли от някакви предразсъдъци в работата си по отношение на личния си живот? Блазни ли те славата? Ако трябва да отговоря честно, дори бягам от славата и ще ти кажа защо. В гилдията, така контактуваме с колегите, цари голяма завист. Може би това е второто място в обществото, където завистта е страшно голяма. Кои са основните принципи, които спазваш в професията си и се стремиш да не нарушаваш? Да, интересен въпрос. Един от принципите, отговарям ти конкретно, преди няколко дни снимам един известен модел, който не бих искал да спомена име. И той ми задава въпроса в момента: как ме виждаш, като фотограф или като мъж? Това е принципа в работата ми, че когато снимам, съм преди всичко фотограф и нищо друго. И така, малките слабости, които не са чужди на никой фотограф и никой мъж, така старая се да избягам от тях. Лондонската агенция Elite Premier е част от прочутата международна верига Elite, истинска империя на фотомоделите и манекените. Сред водещите нейни представителки са такива прочути мегамодели, като Наоми Кембъл и Линда Еванджелиста, Клаудия Шифер и Валерия Маца, Изабела Роселини и Надя Ауерман. При неотдавнашното ни гостуване, заедно с оператора Коко Мечкоевски в Лондон, имахме шанса да заснемем работни моменти от всекидневието на Elite Premier, както и интервю с главния и букер, господин Гарет Робъртс. Бихте ли представили себе си и вашата работа? Разбира се, моята работа се състои в това да изготвям и да представям на клиентите ни букове, аз имам 7 такива, на нашите модели. Мое задължение е да бъда медиатор между манекените и клиентите и нашите модели да бъдат представени по най-добрия начин. Също така да имат най-подходящите условия. Изобщо ти си ми букер и менеджер и приятел и баща. Представяш ги цялостно. Разкажете ми за историята на агенцията. Нашата агенция Elite е част от световната верига Elite, която има офиси в много страни по света. Съществуваме вече 50 години като подразделение на тази международна система. Как решихте да се занимавате с професията менеджер на манекени? О, това е дълга история. Всъщност, по образование съм инженер, но по стечение на обстоятелствата започнах да се занимавам с телевизионна продукция в Австралия. След това се преместих да живея тук и от 3 години работя в Elite като менеджер. Какви са основните ви критерии при избора на един модел? Имаме, разбира се, някои важни критерии, които засягат външния вид на моделите, като например изискването да имат здрава структура на тялото, а също така и да отговарят на потребностите на рекламния пазар в момента. Как успявате да създадете звездата? Как се прави ли? Хората казват, че звездите се раждат, а не се създават. Много е важно, когато имаме правилно подбрано момиче, да го изпратим при подходящ клиент, при добър фотограф, така че тя да бъде представена по най-успешния начин, с най-добрите снимки за списание и така нататък. Какви са най-характерните черти, които трябва да притежава едно момиче от вашата агенция? Оглеждаме се за момиче, високо най-малко 6 фута, т.е. около 1,80 см, с пропорционална фигура, с хубава кожа и черти, с интересен вид, хармонично тяло. Тогава ги приемаме при нас. Красотата ли е най-важното нещо за един модел? Не е най-важното нещо, но разбира се, има своето значение. Това е важен фактор, за да бъдеш модел. Но после трябва да има стил, индивидуалност. Знаете какво впечатление прави едно момиче, което има индивидуалност, присъствие, способност да работи с хората в екип. Ако едно българско момиче има данни за манекен,
и иска да започне работа като модел, какво следва да направи? Първото, от което имаме нужда, са няколко снимки на момичето. Не е необходимо да са професионални, просто няколко снимки. Може от семейно парти, от празнично тържество или пък от някъде другаде, но да бъдат ясни и в цял ръст. Разглеждаме ги заедно с специалистите, изпращаме ги в централата и ако решим, че е подходяща, трябва да я тестваме как стои пред камера, как работи в екип. С кои фотографии работите? С всички най-добри фотографии. Стивън Мейзел, Линдберг, Артър Елбърг, Хелмут Нютън и с всички големи имена в индустрията, наистина всички големи в бранша. Кои са най-прочутите ви звезди? Ние имаме късмета да работим с Наоми Кембъл, Линда Еванджелиста, Клаудио Шифър и Валерия Маца. Това са само част от имената, които говорят за нашият успех. А с какви клиенти предпочитате да работите? Заради статута си, ние предпочитаме и да работим с най-големите рекламни агенции, най-големите търговски компании. Имаме късмета да привличаме и други клиенти, които са имена в своята област, за което се радваме и на голяма популярност. Как се промени идеалът за модел през последните години? Моделите стават все по-персонифицирани. У момичетата, които днес присъстват в големите рекламни компании, има много индивидуалност. Те не са задължително зашеметяващи красавици, но са много интересни, много уникални като личности. Кой е най-големият ви успех като букер? Това, че мое момиче бе снимано за кориците на Vogue. За някой това означава много пари, но за мен е преди всичко голям професионален успех. Да сложа момиче на корицата на британския Vogue. Евгения Живкова и нейната модна къща Жени Стил показват последователност и високо качество в развитието на луксозната конфекция, която кореспондира с аналогични образци в Централна и Западна Европа и по-специално в Италия, Австрия и Германия. Нейната най-нова колекция, показана преди броени дни в Кемпински хотел Зографски, демонстрира за пореден път майсторската работа с материи като лен и тънка вълна, сурова коприна и вискоза. Освен че Жени Стил е носител на златната игла на Българската академия за мода, Евгения Живкова бе избрана и за дизайнер на 1997 година от телевизионното предаване «Лица». Нека заедно да се вгледаме в най-новите послания, натоварени с много женственост, романтичност, но също така и деловитост и практичност. Фактът, че Тодор Живков, дядото на дизайнерката, присъстваше на ревюто, вдигна голям шум и в резултат на медийната олелия до някъде поизмести вниманието от показаните облекла. Трябва обаче да се подчертае, че тази колекция и в количествен, и в качествен аспект респектира и за кой ли път потвърждава максимата, че добрата мода се прави не само с добри идеи, но и с добри материали и високо качество на изработката. Като цяло новата колекция с марката Жени Стил е повлияна от индокитайския и така наречения сафари стил. Виждането си за пролетно-летния сезон Евгения Живкова представи в 16 теми, всяка от които съдържаше по 6 облекла. Преобладаваха пастелните тонове – екрил, каки, златисто, черно-бялата комбинация и тъмносинято. Другият търсен контраст бе в ярката жълто-оранжево-зелена цветова гама. Характерно бе смесването на свободния спортен стил с елегантния и романтичен маниер на обличане. Ансамблите са практични и полифункционални.
Отделните части на дрехите свободно се комбинират в рамките не само на една, но и на повече теми. Госпожо Живкова, вие традиционно успявате да улучите вкуса на българката. Кои са акцентите в колекцията, която представяте тази вечер? Характерното за новата ми колекция е, че отново се връщам към ленените материи. Повлияла съм се от сафари и колониалния стил, както в цветовете, така и в самите модели. Основните цветове са каки, маслено-зелено, пастелно-жълто, охра, екрю. Също така съм се повлияла и от индийската и китайската култура. Така доста основни елементи от техния стил на обличане използвам в колекцията, както в самите модели, така и в тъканите и в багрите на тъканите. Полата или панталона препоръчвате на дамите този сезон и освен екзотиката, какво друго е характерно и какво ще бъде удобно за дамите? Препоръчвам всичко. Характерното е също и това, че могат всеки отделни части от даден ансамбъл да се носят в съчетание с плетиво и с текстил. И така са характерни и полите, и къси, и дълги, и панталони. Въобще не мога да кажа, че се спирам определено на пола или на панталон. Също така елегантните рокли са много подходящи за този сезон. За по-официални случаи елегантни костюми вечерни и рокли. Всяко едно докосване до модата като изкуство и технология за създаване на облекла и допълнение обогатява, отрезвява и освежава. С какво ли? Навярно с внушенията, които имат естетически, психологически, емоционален и прагматичен заряд. Модата е развлечение, но тя също така е част от времето, част от вкуса, част от капризите на нас, хората. Благодарение на нея животът е като че ли по-малко скучен. Тя е и непостоянна като природа и тъкмо това ни кара да бъдем нащрек, да търсим нови и нови източници за задоволяване на нашето любопитство, на потребността ни от разнообразие. А модният калейдоскоп е едно чудесно средство за постигането на тази цел. Това беше за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за вниманието и до скоро виждане, драги зрители!